възрастта, в която обедният сън отпада при малките деца, е между 3 и 5 години. Само че някои деца са изключени от това правило. Това са децата, които са малко спящи, децата, които винаги са спали много по-малко от връстниците си. Именно тези деца са готови да спрат обедния сън още след навършване на 2 години. Знам, че за някои родители това е много шокиращо, но на пръв поглед не е притеснително, особено ако детето без проблем издържа до заспиването си за вечерен сън, не се превъзбужда и наистина не може да заспи на обяд, или ако изобщо заспива много трудно и спи за много кратко. Това е причината, поради която не е притеснително това, че детето не спи на обяд. Когато едно дете не спи на обяд, следва то да си легне по-рано вечерта, за да може все пак да се наспи. И вместо обеден сън, то прави просто една почивка в леглото, която трае около час до час и половина. Почивката в леглото е просто за да може детето да възстанови малко енергия, макар то да не спи.